Ама това също е неща. Вода. Да. Ама тук да слагаме ветрено. Ето виждате ли провал? Да се движи. Вали, остави го. Ай, следващия път. Следващия път. И аз се дам ще При, остави го. Те бяха по... Няма да стане. Това е най-големият противник. Бавно, но все пак се движи. Бавно, но все пак се движи. Както не е слабо. Ама той е бърз. Ами аз може да направим много по-бърз. Да, но иначе ще стане мелец 100%. Няма да движиш това. Виждате стана на моят кола. На твоята обаче се вкълвач. Движи се. Движи ли се? Да. Или може да направим на обаче. Ама той ги вдига и ги са. Те тръгнаха в различни посоки. Милена там се... Не, завива. Да, може да се вижда. Защо завива? Нали натам трябваше да тръгнем. 2, 1, старт. Давай. Изложихте се. Блъсни ги! Чао! Не знаеш, че въпреки че тръгна на обратно, обаче стигна това. Да, ама вие го пипнахте да се зачита. Ама вашия спря да... Дано координациите са напълно достатъчни. Нашия е на 20 ротации. Нашия е на 100. Не знам. Вижте кълвач! Аз ви го направям да се стигне. Не, кълвач, виж са. Ох! Ох!